Хора, 11 часа е и 44. Извинявам се, че не можах днеска, 10-ти, втори ден на Лава Бер шоколадите. И нека да ядем втория шоколад за лека нощ. Не за доброто, а за лека нощ. Да си маркерчето. Да не се спием. Да взимаме шоколадчето. Ох, и драскаме хубаво две. Опа, падна другото шоколадче. И много вкусно, не знам. Бараме две всичките веднъж, обаче не мога. Аз хапвам и ви казвам лека нощ.